Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Днес в рубриката ни Lady Love ще разгледаме периода от 21 октомври до 3 ноември. Събития, развития, изненади в любовта за теб, специално за необвързаните дами. Напомням, че правим прочит на общата енергия. Може да резонира, може и да не резонира за вашата физическа реалност. Ако желаете личен прочит на вашата енергия по актуални теми и въпроси или по тази тематика относно какво предстои до края на годината, пишете ми на blesslovereading@gmail.com или на лично съобщение в Facebook. Сега се заемаме с периода 21 октомври, 3 ноември, за да разберем какво предстои в любовта. Събития, развитие, изненади в любовта за теб. 21 октомври, 3 ноември. Започваме 21 октомври, 3 ноември. Така, като цяло се очертава спокоен период, аналитичен период, период в който дамите трябва да преценят нещо, което е свързано, много прилича като продължение на енергията от предходния период. Предходния период имахме дамите как ще се впуснат импулсивно в нещо, от което най-вероятно много рискуват и може да сгрешат. Сега тук излиза отново едно такова като продължение на това клатушкащо се състояние в любовта. Дамите, те ще направят, ще рискуват нещо в периода до 20 октомври и след това от 21 октомври до 3 ноември се вижда, че още ще се клатушкат и ще се чудят сега коя е следващата катастрофа, която трябва да направя. Общо взето, този смисъл. Тук ни се явява мъж в енергията на императора излиза, който пак предлага нещо, което не е солидно. Той излиза в много мъжка, много хубава енергия, обаче предложението му или това, което дава или това, което инвестира, то е нещо дребно. Което е основната причина дамите да се опитват да все едно да се заземят, да си кажа, чакай сега да помисля, чакай сега да не бързам. Вече направих каквото направих, примерно предходните две седмици. Избързах, рискувах, но не мога постоянно, нали, само да карам в насрещното, както се казва. И трябва все пак да имам някаква основа, върху която да изградя, ако ще имаме отношения с този човек, да изградя някаква основа. Ако ли не, да взема решение да си тръгна, докато, нали, не съм изгоряла, както се казва. И това ще бъде пак такъв период напрегнат, но не чак като предишните две седмици, по-скоро тук малко така, като да видя сега последствията от това, което направих. Сега ще подчертаем да видим повече. Събитие, развитие, изненади в любовта. Тук много интересно се завихра енергията. Излезнаха 4 мъжки енергии. Само да видя. Най-вероятно не са
четири различни мъже, по-скоро да са двама, но за някой може и да са повече. Така, само да погледнем тук. Значи дамите ще правят избор в любовта. Освен какво да правят с този, с който имат много силен пламък, огън и там има противоречие как да действат. На хоризонта също така се появяват и други мъжки фигури. За някой може да са още един, за други още двама мъже. И сега ще се опитаме да разберем повече за всеки един от тези мъже, за да мога да ви ориентирам къде е добре да обърнете повече внимание на кой архетип. Започвам с един мъж, крал на мечовете. Какво дава краля на мечовете във вашия живот в този период? Какво дава краля на пентаклите във вашия живот в този период? Какво дава краля на жезлите? Какво дава императора? Така, значи краля на жезлите и краля на мечовете всъщност са един и същи мъж. Той е в енергията на императора. Той е солидна мъжка фигура с тези два архетипа, крал мечове и крал жезли. Него ще го познаете по това, че той не може да инвестира. Тук се появява това, че той не може да предложи по-сериозни взаимоотношения на този етап. Колкото и да е привлечен от вас, колкото и вие да сте привлечени от него, той дава малко. Това, което се появява в енергията на краля на пентаклите, това е човек, който по-скоро има по-сериозно желание, намерение към вас и ангажимент, но вие оставате сякаш с поглед встрани от него и не се интересувате от неговото предложение, но понеже все пак е, има го това предложение, вие се опитвате да... Някои от вас може да се опитат да се убедят в нещо от порядъка на гледай там, този дава повече, този е по-сериозен и така нататък, но всъщност сърцето ви, душата ви да казва не, не, той, който дава по-малко ти повече, го искаш повече, го харесваш, за него мислиш и така, което ще направи много труден избора в периода между 21.10 и 3.11. Какво да правите в любовта, кръстопът и то в много посоки. Какво още трябва да знаем за този период? При вас голямата дилема ще бъде какво да избера страста. Страста или сигурността? Страста или сигурността? Единия или другия? Как да ви кажа, вие колкото да си мислите кой да изберете, то сърцето ви избира то, който дава малко, то, който дава много е сигурността, но вие не го искате него. И колкото и да се люшкате в тая нерешителност, то затова е, нали, нерешително, защото вие знаете какво искате, но че не може да го имате по начина, по който другия ви го предлага и затова се още повече колебаете и измъчвате. Но... Да не забравяме, че имаме още няколко прогнози в Lady Love, така че следете след 2 седмици понеделник какво е продължението на тази история. Чао от мен! Blessed Love!